Hola. Бебето в жълто. Окей. Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод, където ще играем хорор игра. И както сте видяли от заглавите и от курицата, нашият демон ще бъде в бебешко тяло. Не случайно и играта се казва така. Разбира се, вие ако желаете още такива игрички, които са страшни и по-различни и най-вероятно не сте виждали, ударете тежко лайк бутона, за да минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И освен това, ако си търсите евтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да видим какво е това бебе. Да започваме! Слагам си и втората слушалка за по-добър експириенс, разбира се. Така, какво има ново в играта? Явно са правили апдейт наскоро. Три нови активитита за първите три нощи. Нови тайни и неща, които могат да се събират. И някакъв подарък от доктора. Добре, така, алелей! Ето го бебето! Мога да мигам, това го направих случайно. Въй! Къв си ти, бе? Ей, маняк! Майко мила! Абе, що ме зяпаш, бе? Бах ти, вампира! Така, отваряме хладилника. Айде! Ей, добро, бебе! Лапай! Майко, как се усмихна! Трябва да го взема. Ябадабаду! Това не ми изглежда като страшно, бебе. Тук ли трябва да го преобличам? Къде? А, е, тук има нещо. Стой, бе, малко те ударих. Ще убия! Ще убия в рафта! Умри! Гадно, бебе, ей! Така. Трябва да свърп памперса. Про трябва да му взема нов, обаче. Откъде? Освободихме душа, която е била пленена от... Ч, ти що се изправи, бе? Лягай веднага, бе, демон такъв! Моля да те отдавя? Ще се опитам. Стой сега. Опа. Това трябваше ли да става? Ч, ей! Ей! Само няма да ми бягаш! Устрано, бебе, такова! Иди веднага, че... Ката фърля тука... Ще под... Не мога... Леле... А, не мога... Съжалявам много... Нерви... Моля ти се, нерви... Нямаше как да не го направя просто. Съжалявам много. Трябва да го откарам до леглото му. Е, защо не получих ачивмент за това нещо, бе? Леле, заболяваме корема от смях. Така, оу. Тук има следи от някакво животно. Това може да го отворя? Holy shit. Има таван. Искам ли да отивам там? Тук какво има? Ай, стървахте. Спокойно, миличко. Тук ли ти е легло? А, така. Трябва да взема книга. Искаш един цар? Чш, той се изправи, бе. Само няма да мърдаш. Виж, вземи това с писание. Ох, бе. Изкарах си акъла. Някаква играчка тук ми рекламират. Гадове. Трябва да освобода... Пет такива... Рън. Това не ми хареса. Активирахме му... Big Head мода. Също мога да го включа и изключа. Добре. Нека е включено. Така е по-забавно. Абе, това хорор игра ли е? Или забавна игра по-скоро? Не знам. Играчки, блокче... Къде ти е книгата, бе?
с детски приказки. Къде си оставил? Малък шарлатанин такъв, още една играчка. Абе, маняк, слушай са. Ти май много не искаш да... Чай, че тази глава ме плашиш. Не мога да те взема са. Щях да те вкарам в пералнята и не чамай да на другата сутрин, ако оцелея, разбира се. Надявам се да не избяга от леглото. Къде му е тетрадката, бе? Не искаш и малко салам? Или кисели краставички? Или да ти разбия... Или да ти разбия начини от главата. Може и яйц... Ач! Смукач! Абе, туй, що смучи, бе? Мале... 3 души трябва да отключим, за да ни се отвори тази кутия. Готово. Е... А, две още. Ultra Low Definition Unlocked. Не. Така не ме кефи. Тук имаме писмо. Къде му е книжката на това, бе? Ей, значи... Еми, освен ако не е тук горе, не знам. Въпреки, че... Holy shit! Тук има котка! Чакай малко! Не, сме се разбирали така! Това е друга игра, която ще излезе. Черната котка. Добре. До момента само реклами на някаква играчка и на някаква друга игра. Окей, маняци. Но така и не открих къде е тази книга. То това е било, бе! Дъра, дъра, сточа, дъра. А радвай се докато можеш. Отново за черната котка. Стига ти толкова. А така. Малкият големоглавец заспа. Айде, лека нощ. Така. Чакаме родителите му. Разгеле! Той има у родители. Ами, да седнем и да гледаме телевизия. Добре. Какво ще дават по телевизията? Отново реклама, може би. Опа. Стига, бе! Що ревеш? Какво сега? Ти си отвори вратата, само ли, бе? Къде си, бе? Ей, малък Сашко! Къде отиде този, бе? Миличкото то! Миличкото! Дайте ми тухла! Дъж! Дъж! Айде! Спокойно, ще гушна! Звяр такъв. А, чакай малко. Идеална възможност. Леле. Чакай, не искам горе. Чакай малко. Добре. Вече щастливо ли си? Надрусах ли те с умекотител и препарат за пералня, а? Миличкото то. Лягай, айде. Ай, сега път трябва да му дам правилната плюшена играчка. Ето, заек. Чш, я не аритай. Ще рит на тебе. Взимай то совен. Чш, моля, ядосваш ме. Не, ето грозник, виж го, като тебе. Ти сам не се искаш, смятай. Аха, черната котка, разбира се, отново реклами. Разбира се, да. Айде, лека нощ. Звяр малък. Отиваме пак да гледаме. Ей! Само няма да отваряш вратата. Не ми! Ти не спиш! Ей!
Ей! Ще избягаш, ядосваш ме. Ще взема ножа, обещавам ти. Мале, колко досадно дете е. Айде. Лягаме да спим, категорично. Заспахме, нали? Разгеле! Еу. Следва нощ втора. Уляла. Това ще бъде по-забавно, може би. А, отново трябва да му дадем да яде. Ач! Кой го открадна? Стига, бе! Сапа и краде сливаме! Ей, бебе! Ач! Моля! Кой ме заключи? Това не е забавно. Някой си играе с мене. Ей! Добре, намерих го. Отворено е. Така, слушай са. Няма да ти дам това, докато не ти разбия едно яйце от главата. Пляс! Пляс! Чай са. Ааа, не там бе. Друго яйце. Пак не го оцелих. Абе, може ли да съм толкова крив аз? Абе, що главата ти е... прозрачна или там, каквото се води? А, право в устата! Я само няма да ревеш. Отиваме отново да те преобуваме. Чай са, какво да ти направим? Я да пробвам да те измия. Стой бе. Не мога да те измия. Жалко. Добре. Саш, избягаш, нали? Раз, два, три. Хъч, пампер се избяга. Той по-скоро не е бебе демон, ами... не знам. Омагьоса на къща. Нямам идея. Той влезе в хладилника ли? Да, да. Няма да те разпозная, да знаеш. Тука видях нещо. Така. Имаме той бокс. След още едно такова. Приятел, къде ли си се скрил? Ач, колко мръдна! Изкарам я къла, бе. Сега наистина не видях на къде отиде. Не. Стига, бе! Ама аз тук са на криница ли ще си играя? Дете гледачка ли да бъда? Памперс ли да гоня? Яйца ли да фърлям по бебето? Какво да го... ето те! Стой, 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 стой. Тук са няма да се скриеш. Затварям. Хванах те. Стига си бягал, бе! Пах ти досадното... памперсче! Не съм си мислил, че някога ще го кажа. Да. Ма разбира се. Кто ли се е качил памперса? И няма го в пералнята. А, тук е бе. Влязал е в спалнята на техните. Ле-ле! А така, взехте. Чакай, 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 чакай. Бързо, докато е зашебетено. После ще разгледаме. Бързо, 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 бързо! Обувай! Идеално. Време е да си лягаш отново. Ти. Ееееееч! Алелей! Той включи демон мода. Абе, обладано си е. Нещо изперква все повече и повече. Не ми харесваш. Ударил си си коляното някъде. Нищо така ли не, че си някакъв вампир тука. Се регенерираш бързо, бързо. Я да разгледаме какво има, да открадаме някой друг сутен. Или прашки. Така, така, така. Отключихме кутия. Идеално. Това ще трябва да го активираме на другата вечер, най-вероятно. Не ми харесва тази работа. Да видим сега. Тая тук кутия я отворихме. Какво има вътре? Доктор. Така, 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 така. Готово. Може да ги спамваме тия играчки. Аз си викам нещо по-интересно. Влакчите и други глупости. Пу! Остават ни още 6 такива. Идеално.
пак. А тук има друго такова. Абсолютно същи са. Ето я. Книгата. Сядаме и четем. Този път е за някакъв заяц. Но заяц, ну погоди! Що ме риташ, бе? Да, ама на тебе ще ти го дам с друг пръст. Пак правилната плюшена играчка. Котката. Взимай. Ще риташ ли, бе? Ей, няма да риташ. Добре, продължавам ти чета. Слушай са. То заяц. Through dark corridors. А няма да четеш са. Аз ще чета. Ако той заяц бъде хванат, е от този тук вампир, който май си ти, ще стане зъл заяц и ще изяде. Разбрали? Искам да заспиваш, защото ще умреш. Е това как го казах. Нещо ми бъгна гърлото. Добре. Лягаме да гледаме оранжевия YouTube. Айде. Имаме гости. Ма аз никога не съм канил. Кажи бе! А, тостер, благодаря. А, така. И сега? Оле, утре ще трябва да му готвя. Ужас. Добре. Най-после продължаваме с оранжевия YouTube. Бебе, не! Не ставай! Добре, заспахме. Идеално. Хора, остават ни още 3 нощи. Които обаче ще ви ги остава за следващия път. За да бъда гаден и защото играта ще става все по-интересна. Така че надявам се да ви е харесала. Може да напишете долу в коментарите. Искам тежко да наспамите. Да ударите лайк бутона и да се абонирате, ако сте нови в канала. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.